Здравейте от най-красивото място на света – Рилски езера и любимото ми езеро – окото, или както го нарича учителя – сърцето. Дано да чувствате енергията на любов, на хармония, на радост, на безмерна светлина. Възползвайте се колкото е възможно повече от красотата на природата, създадена да ни хармонизира вътрешно, да ни синхронизира и подравнява по естествен начин. В каквото и състояние да сме, когато сме сред природата, всичко минава и заминава по най-прекрасния възможен начин. Ежедневно, колкото е възможно повече. Да бъдем сред красотата, сред радостта, сред възвишеното и красивото и да подхранваме своите души. Прекрасен ден от мен и безброй благословии от ангелите и от водачите.